Здравейте, мили приятели! Днес ще си направим сърмички в сезона, когато започва вече да има хубаво кисело зеле. Аз вече съм приготвила листата от една кисела зелка. Приготвила съм 200 грама ориз, който ще използвам, кайма, смляла съм от месо, пипер, сол, мазнина естествено ще използвам. Аз към сърмите ще добавя пушени ребра и пушено сухо месо. Освен това съм приготвила дафинов лист и 2 купчета от Маги телешки бульон, които ще прибавя накрая. Първото, което ще направя е на тиган да си приготвя да запържа месото, заедно с подправките и ориза, след което ще пристъпим към направата на сърмичките. Сега в сгорещено олио ще си сложим каймата, която да запържим. Тук ще прибавим сол. По принцип аз не слагам много, когато правя сърми, защото киселото зеле е солено, но вече вие си прецените как ви е на вас на вкус. Да си добавим черен пипер. Сега тук ще добавя и оризът. И червеният пипер добавяте. Може да си добавите мъничко топла водичка и да оставите мъничко да поври. И след като плънката ни вече е готова, можем да пристъпим към направата на сърмите. Аз ще ги слагам ето в този съд. Той си има и капак. Ще ги печем във фурната. На дъното на този съд ще сложа от по-малките листа, просто да покрият дъното. Ето така. И сега можем да започнем към направата. Вземате си едно листо и сега вземате малко от самата плънка, която направихме с каймата и ориза. Аз ще слагам мъничко от сухото пушено месо, което съм нарязала наситно, и след което се завивате и сърмата. Ето така. И я слагате в съответния съд, в който ще правите сърмички. Сега вземам си едно по-голямо листо. Слагате от плънката. И от пушеното месце. Ще се радвам да сложите по едно палче, ако ви харесва рецептата. Разбира се, ако я пробвате, ако вие направите сърмички по този начин, ще се радвам да ми кажете дали са ви харесали. А пушените ребра, които съм приготвила, тях ще сложа най-накрая между самите сърмички. И разбира се, накрая ще прибавя и двете бульончета на Маги. Завивате и редите на дъното. Така ще направим всички сърмички. Преди да сме запълнили нашия съд с сърми, ще сложа мъничко и от пушените ребра
между самите сърми. Вмъкваме ги. Ето така. Понеже ще ми остане още от пушеното месо, ще сложа между двата реда. Ще бъде богата на месо сърма за всички, които обичат местните деликатеси. И след като сме подредили нашите сърмички, ще сложим дафинофилис. Аз съм приготвила 3 листа, които ще ги сложа. Ще сложим двете бульончета на Маги. Ще добавя и остатъка от пушените ребра, които останаха. Ще залея с водичка и ще ги сложим във фурната да се пекат до готовност на 250 градуса. Слагате си водичка, заливате ги. Ще сложа капака, за да се задушат добре. И печем. И след час и половина нашите сърмички вече са готови. Първо фурната я сложихме на 250 градуса, за да загрее добре. Но след това намалих на 180 градуса. И така сърмичките имаха възможност да поврат и да се приготвят добре. Ребърцата трябва да проверите, ако самото месо се отделя от коста, то вече и ястието е готово. Ето така изглежда. Пожелавам ви да ви е вкусно и ще се радвам да сложите по едно палче на видеото и да лайкнете канала.